Какво става? Аз съм Бобъра и това е третият епизод на как се прави по-точно на Minecraft плагинс, сервер плагинс на BG, да го кажем. И днес плагина е, пак вие май не видяхте, сервер синк. Как се прави? Сервер синк е нещо като плагин. Също ще го обясня. На една табелка пишете, например, айде сървър. Какво да правим? Сървър. Да, ще напишем sync с бледо зелено. Sync. Използвам Warme. Sync. Ето го, сървър sync. Как действа? Сега. Плагинс. Сървър синкс и ето го СВС. Извинявам се, моя грешка. СВС, add the команда. Добре. Set call dolv, е това е колко, ако използвам, какво се ще използвам? Примерно, СВС. Как се използва? Как? Примерно, Money, нали знаете, има на Essential си има градени такива плагини. Балансе. Така кажа балансе. И ето би, то ме ме дразни лично, защото нямам и много парички. И е синьо. Но не може ли просто и така да си го направим? Как? Чак какво написаме? Money. Ама остане. Money. Вместо така е пак като цъкне същото, но вижте, цъка, няма пари, дори табелката се бахне. Трябва да слагаме на ново. Е по-готино. Или може провери си парите. И затова сега ще покажа как СВС. Пишете СВС ADD. И командата балансе. Така го кажа. Кликвате и ето. Но без чертички. Кликвате по колкото си искате пъти. Да. Кликвате. Се лъша. Да. Ето, имаме сега парички, дами и господа, кончите ми, това е моето конче и забелязах ми блок. Взимате си даден блок, защото така ми попаднаха фреймовете, не знам. Просто не знах, просто някой не опитаме на конче, ти го дигаш и така влизам. Като е това. Тогава не, нека се върнем. Сега, но преди това, преди някой човек да използва и плеер, така го кажа, тези табелки, отивате долу, има линк към този плагин към Bookit и там вижте разрешението, ако ви го преведе или permissions и го добавете в самата, ако сте на permission X, нали съм показвал пока, показвал съм клип как там се работи с него, там добавете следните команди. Чертичка да леда. Така. Сега, CLS help, ако иска, да. XP level има. Item damage. Има много неща. Copy, дори има и за. Ето, remove lin, list set. Тук трябва. И може да си добавите каквото си искате, нали? Grant. Помислям с така да го вие. Трио, Масей, чай ще се обърках. Set Permissions. Например, на СВС може и Permissions за сетва. Например, за VIP. Ако някой достигне на някой левел, да му сетне Permissions и чакате 120 секунди и така нататък. Сега, секундите. Set Call Doll. Самия пле... колко секунди, например, тук ще дам команда с
там коя команда. Командата. Дай. Дай. Така. Секунда. Десет секунди. И ето, трябва да изчаквам. Но ето тук може би трябва. И тук не трябва да изчаквам. Ето, хоп. Хоп. Хоп, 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 хоп. Това е готиното. Знам се, хора. Може да хвана. Хоп. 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 И стана пак да е. Супер. QR може би ще използваме сега. И това е готиното. Но може би да си пишете Мона и може да си пишете... не знам... Чакай си да измисля нещо. Рип. Моп. Това е писал грешно. Ма как? Моп. И пак написа грешно, защото е. Рип. Мопс. Ето как, какво правите. Съл са АДД. Така. Хи, ау. Пак дейте се. Абра. Кадабра! Иху! Ова ги кюе. Така. Но, нека сега ги изясним. Съл са тук, не пишем пак. Значи, първо ще ви кажа 4 от тях. Ай, това е за дадените команда. Това е през колко секунди може да се използва дадената табелка. Това е глобал за всички. През колко секунди може да се използва дадената шивана табелка. Разбирате ли? Ме сега, драгани хубави зрители. Или не разбирате? Не, така. Знам се. Тук за Еди, тук за Ремов, например, но... Така. Това е рип, където пише, се води за първа лента, а е втора и така тук и така четвърта. Друго, за което Yes, Grand, Confirmed, Set Prints, Reset, Talk, Reloading, Insert. Това е за добавяне Insert Command. Майже. СВС, спиш право. Какво правим? Кръщата 4 MBI с хп 1000. Ай, що да бе сега. Нещо бъгне. Както и да съм написал. С XP 100. Нещо не става. Exit. Тук имат едно така. Минус 0, това или е. Дава начин. Взявам се грешка. Значи това не дава XP, това ако имат толкова XP, може да... Например, но мога да си направя така. Не знам дали е правилно, но не гледайте от мене. Хат. И, например, имате меч. Меч. Който е на супер енчант. Не знам дали е супер енчант, както и да. Само си. Ето направим. Както и да е. Сега ще покажа. СЛС АД. С
Да, написал съм го правилно, моя грешка. С XP10, например. Както и вие, може да го направите на 32. Да. Сега, тук има 0. Така, и чай сега малко потрушим. С този нож. Така, вече. Може я и един слайм за късмет. Малко бях да ще и ще бъде това. Ще снимка за така. Трябва ми храна, но как искам. Искам да си го поправя. Това е супер начат и ще ми искам много левел. И место, ми е мога да се оправите шъп или да искате някой мин. Трябва ми определен левел, например, на 32. Место, да внесите повече във вашия сервер хората. Искате и ви взима този левел. И това беше от мен. И нали взимам и вашия левел, че се обърках. И ви правим вече за 10 XP. Вие може да го направите, дори има 1000 XP, който има сърни. Както искате. Това беше от мен, аз започвам да оцелявам. Няма е и да съм ви помогнал. Взявам се с дългия клип. Ако имате проблем, питайте на скайпа. Ако искате да ви направя сървър, много се плаща. Как си? Бай, бай. Бай.